Снимаме Ванката в едно кратко видео, в което ще ни разкаже за разочарованието, неговото, моето, въобще на екипа на InMotion, за това, което виждаме тук в ЖК Левски. Давай, Вак. Веднага след нашото видео тръгнахме по полянката, за която снимахме и видяхме това занамерено място, което преди е било влакова линия, но днес е просто чакъл. Тук отдавна няма линии. Не знам кога за последно е имало, дали с Ванката сме били родени, когато тук е минавал влак. Тук някога е било края на София. Това е част от градската железница. Крайградската железница. Такива има в много места, като Берлин, примерно, Ванка. Но в България само се оплакват, че няма пари да строим ново метро. Същевременно има толкова много линии в България, които могат да се използват. Като например тази. Като например тази. Всъщност тя е една и съща линия, но просто няколко отсечки и тя обикаля града. Така. Няма да се оправим, докато не се научат всички и тези, които управляват, че трябва да пазим това, което имаме. И имаме доста неща, които могат да се използват. Тук отново може да тръгне влак. А не да се наливат десетки милиони левове в строителството на ново метро. Да, това е изключително полезно. Транспорт. Но за пъти по-малко пари може да се направи един влак тук. И метровлаковете да вървят и тук. И това е за сега от нас. Благодаря.